Езра Гитберг. Магарията на магарето. Едно време най-важните неща в селото се решавали на Магдана. Там се събирали по-първите хора и къде спорили, къде се спогаждали, стигали до истината. Случило се така и в Петровото село. Събрали се по-заможните хора, поканали и хитър Петър. Кехаята, за да разсмее селените, грабнал калпака на хитър Петър и го ударил в земята. Облак прах се вдигнал, а хората прихнали от смях. Навел се хитър Петър, взел калпака си, изтупал го от прах и го наложил на главата си. И той решил да развесели съселените си. Усмихна се и заразказвал. Знаете ли какво са били хората едно време? Не знаем, откъде ще знаем, отвърнали му селените. Слушайте сега. Това го знам от старият дядо Поп. Много отдавна, още преди да се роди Христос, по техните земи имало едно много умен цар. Соломон го наричали. Той знаел много човешки езици, ала най-чудното било, че разбирал езикът на животните. Един ден решил да разбере какво си говорят животните. Наредил на придворните да прекарат пред палата му всички четирикраки животни. За какво ли могат да си говорят животните? Зачудили се селените и наобиколили хитър Петър. Има за какво. Слушайте по-нататък. Много животни минали. Крави, волове, телета, кози, агнете, елени, сърни и сърнета. Дошъл редът и на роднините на коня. Катъра, мулето и магарето. Като им знаел нрава, конят ги предупредил строго. Пред цар минавате, да не вземете да се изложите, да посрамим рода си. Погледна магарето, то слушало с опнати уши и поклащало глава. Сякаш искало да каже, че всичко разбира и в никакъв случай няма да посрами своя род. И не изревало нито веднъж, полюбопитства ли селените. Пред конят мълчало, но като стигнали пред цар Соломон, като вирна опашка онова мити магаре, като наостри уши, като изпънал ушия, като ревнал, чак царската шатра се разклатила. Конят прихтял, удрил с крак. Предупреждавал го, ала магарето даже не го чувал. Подскачало и ревяло, и нищо на света не можеше да го спре. Брече магаре, рекли селените. Конят не го ли сритал да си знае мястото? Изложило целият конски род. Изложило го я и вместо да засрами като отминали, изревало. Аз магаре ли съм или що? Ако на това място не си покажа магарията, защо нося това име и имам този глас? Разсмеяли се селените, тропали с крак и толкова поглеждали към кехаята. Разбрал Петровата пулка, а кехаята почервенял от яд, врътнал се и бързо-бързо се прибрал за срамено дома.